Продажбата на електрически автомобили бележи рекорден ръст през тази година. Само за първата половина на годината у нас са продадени 79 изцяло електрически автомобила, което е ръст от 600% в сравнение със същия период на миналата година. Същата тенденция се наблюдава и в продажбите на хибридни автомобили. През първите 6 месеца на годината у нас са продадени 708 хибрида при 588 броя за същия период на миналата година. До голяма степен ръстът в продажбите се дължи на намалените данъци за собствениците на екоавтомобили, заяви за телевизия Европа Марио Нецов от Съюза на българските автомобилисти. Чисто електрическите автомобили, например, те са освободени, не плащат зелена синя зона, като съответно и трябва да се придобие стикер от общината и не се плаща данък за чисто електрическите. За хибридите има данък, но пак не е толкова, колкото за автомобилите с вътрешно горене. Електромобилите са много по-икономични и по-екологични, но все още са финансово неизгодни за българите, коментират още експертите. Интерес има. Въпросът е колко хората могат да си ги позволят, тъй като те са по-скъпи от стандартните дизелови и бензинови. Все още дизеловия двигател е най-предпочитан в България заради икономичността. Ако има опцията държавата да субсидира закупуването на електрически автомобили, това би било много добре. Българите винаги са били иноватори. Младите хора, смятам, че във вас е развитието и то качественото развитие в ползването на електромобилите. Защото те трябва да се ползват, те трябва да бъдат услуга, а не да бъдат собственост. Каквато до сега са били тези аналогови, стари, пушещи, димящи и плащащи. Ние плащаме тяхното съществуване чрез лекарства, за съжаление. Според изнесени данни, един от всеки 60 нови автомобила в Европейския съюз, купени през първото полугодие, е бил с алтернативно задвижване. Сделките с подобни модели са малко над 567 000, което е ръст от над 35%.